Българин, ако беше какво щяхте да направите? Защото ни сме сега. Марши! Що ми обяснява? Може да кажа на Габриела може ли да помниш? Уволнение на управителя! Оставка на управителя! Днес како е на нас, утре на вас ще стане. Това момиче как ще влезе в тази семя, хора? Да идва доктор и ще излизаме! Пак ви казвам! Говори да чуя, тя вършила! Добре, дай! Ще задолу самата госпожа, ще ги скарат лучше за Белите престилки да дойдат! какво ще излечелите? Чакай! Който има съмнение, който не са, който чакай да говоря с Дайте доктора Ванца! Доктора да излезе! Как може така? Хайде, който е бил на смяна! Излизат докторите, не са били на смяна, не са били! Да им закрият! Шишкова изкарайте го Тук лекари има! Ама виж аз народа! Идвате след получавате! Едно с такова право няма да Ама кажи на това! нали тъй се разбрахме? След получавате трябва да бъде! Ще зачупя си! Няма смисъл да влиза! Сам не подиваме! Каква е причината на моя син да е спокоен и да карам да се... Полицията каза, че ще се опита да разговаря, така ли казахте? Опитайте се да разговаряте, ако не после да не дойдете да ни задържите, камери ще има, камери!
до половин час да дойде Лиляна Димитрова, всички главни. Тази вечер ще залечеш, ама примерът всички задава. Добре душата 21 годишно дете си загина, остави 2 годишно дете. Книзе на дете. Никой няма да ги. Няма да остане, никой няма да остане. На 4 дена е това беби. Сега за една съвсем дали са ги купили там, дето са още са измете, не е проблем. Аз съм просто да се разговорим с един-двама да си живим да няма как се слизат долу, ама Лиляна Йорданова да се яви с директора да обясни на нея вече какво са дава. Искаме стената! Те ще ви бяха онлайн и на стена! Да обяснят как може да влазе на съвсем. Нека за може да не задавайте долу. Добре, дай долу, че влизаме долу. Няма да се затвори. Ама да и да затвори. Хората да слизат долу, нека да дойде да обясни. А ние не сме да караме. Нека справедливост да има в тази държава. Дали? Аз също искам да тя, когато беше време на картон, всичко си имаше да бъде. Те не казаха, майката ли да спасят, детето ли да спасят. Няма смисъл да губи вашето време и нашето. Защо? Защо ги нямаш? Защо? Къде са директорите? Къде са тия доктори? Къде са? Те къде са? Те искат да чакам, докато това наявен неща в края тая болница ще се запали. Ако трябва, ще се запали. Ако искате и 1000 армии елате. Ако ще няма полицията идва. Да съм гласувал. Защото да не значи сега, виж, само Няма да стане, няма да обучи. Няма нищо. Ляни докато си се нашла среща е различна. Всеки ми се ще Половин час чакаме. Няма ли чупувайте, хора, чупувайте, казваш. Полицията и на полицията, тук е зад мене. Казах им половин час, прежете. Всичко ще се справи. Обявявам всичко ще се добре.
Добре, няма проблеми. Ако не излизат, какво да правим? Може ли за 24 часа сега има по-лай за прашите? Да излязат! Да! Да излезе и директор на болницата! Малко с спите, които са били инжекции! Тук, на хората! Какви инжекции? Всичко! Не пали ми болница! Без лепане инжекции! Коронавирус толкова бие! Ама няма да видиш полиция! Искаш ли истинско бе, човек? Ти не го знаеш, къде е? Къде малко? Ай, добре! Хубаво! Искам ти да питаме. Къде е? Къде е малко? Само полиция има! Къде са докторите? Ей, къде са докторите? Доктори няма! Доктори няма! Един куп полицаи дойдоха да си вършат техната работа. А докторите техната работа! За ковида колко хора са влезнали живи и са излезнали мъртви? И го има това хора в Русинския край! В Русинския край много лошо се държат с нас, ромите, с циганите. В магазини ще влезем, в болница ли, в училище ли, навсекъде ни сочат с пръсти. Ние не сме хора. Нека да... Български народ, ние ако е обгърция, дето тръгнат, няма да... Добре, бе, защо не искаш някой да обясни какво става? Що няма? Водът нямат лице! Искаме полиция. Питат ма защо. Защото болницата е празна, няма никой, казвам, жена ми умира вътре, елата медицинска помощ. Те ми се смеят. Пак ще дойда медицинска помощ в болницата. Аз съм на
Защо сте тук? Защо напрежението продължава да расте? Защото прикриват всичко, защото казват, че са направили всичко възможно да я спасят, защото бях там и никой нямаше. Нямаше лекари, нямаше охрани, нямаше медицински сестри, нямаше никой при жена ми. Намерих двама лекара с кръстени ръце върху жена ми и казаха, че не знаят какво да правят. Това е. Вчера имаше среща между вас и ръководството на болницата. Доволни ли сте от проведената среща? Защо? Не, защото казаха, че са направили всичко възможно, пък нищо не са направили. Казват, че имат отговор защо е починала жена ми, не го казват. Според мен чакат аутопсията да дойде резултат от там и да се вържат гащите. Ако знаят защо е починала, нека да излязат да кажат, да обяснят защо. Прикриват всичко. Всичко прикриват. Всеки ден ли ще правите тук протести? За излизане на резултати, информация и се изисква време? Чакаме резултата. Да видим какъв ще е отговора и ще видим тогава. Нека да дойде резултата. Да видим как ще се вържат гащите. Защото жена ми беше здрава, нямаше никакви болести и може да го докажа документално, защото от бременността от 9-тия месец на седмицата 2-3 пъти аз я карах на пълни прегледи за тялото, за кръвта, за детето, за нея, за абсолютно всичко. Тя си беше здрава. Каквото и да кажат, нали, ако кажат, че няма причина, нали, както защо е починала, значи прикриват всичко и държавата е корупционирана от богатите хора и от връзкарите. Това е. Вие съгласихте ли се на аутопсия, за да се намерят причините? Да, аз искам да разбера защо е починала жена. Как? Тя нямаше нищо, защо почина? От едни болки в корема, каза, че има болки в корема. Всички лекари казаха, че е било нормално при второ раждане. Според вас ще се стигне ли до агресия, вандалщина, чупене? Не, няма да се стигне до агресия, защото и да се стигне, жена ми няма да се върне. Просто искам да знам защо е починала жена ми. Искам да знам истината, нищо друго не искам. Даже и виновника не търся. Искам да знам жена ми защо е починала. Това е.
Ало! Само минута! Защо пите? Чакай! Кой директор казва? Чакай! Само 2 минути! Само видах! Който сама! Ама някой става да са били? Само за 2 минути с меня! Кой става маски? Страх няма! Останете маски! Всички нас се пръснаха ни! Полицайите ремонт! Било ли той нещо? Останете маските да го видим! Трябваше стигаме до тук. Хората дойдоха за справедливост и те искат да ги наринат! Без да нападвате, виж, аз съм бащата. Казвам ви откровенно, ще се видим. Та с маска няма ти помогна. Искаш ли? Значи, виж, Успокойте хората да си говориме. Казахте, че тук няма да може да говориме. ама не е хубаво да се нападват. Значи, първо да спрем до тук. Сега да питам нещо, само първо да питам нещо. 23-та година на 24 май, моите стаха като обикти. Какво стана? Има ли виновен? Няма. Няма, нали? Няма. Моите стаха обикти 23 май, 24 май, 23-та година. Виновен има ли? Няма. Кажи ми какво става сега? Пак убита жена. Ари, отговори ми, човек. Отговарям, дайте ми шанс да отговоря. Ари, чакам те, ари, отговори. Значи, Хора, ако тишина, мълчете малко, 2 минутки, бе. Това е човек с достойнство. Хора, Ари, чакай ми. искам първо да изкажа моите съболезнования на близките. Благодаря. Искам да ви кажа, да, изказа ги и нещата минаха по реда, по който трябва да минат. Внуците ми растат без майка. Знам. Да. Аз съм баща. Аз също имам деца. Искам да ви кажа, че не случайно, след този трагичен ваш инцидент, за нас също не е много тежко. По тази причина помолих лично, от събота работим по случая, направена е една експертиза от болницата. В неделя помолих близките на родилката да остане за още един ден при нас, за да може да сезирам прокуратурата и да бъде извършена съдебно-медицинска експертиза. Тя е извършена. Вчера поех ангажимент, се срещнах с тях, лично се срещнах с тях и им обясних за какво става въпрос. Сезирал съм прокуратурата. Днеска ще дойде медицинския надзор. Това е органа на министъра на здравеопазването, независим орган. Прокуратурата вече работи заедно с полицията. Паралелно с това се извършва вътрешна проверка в болницата. 3 независими проверки, за да бъдат накрая сравнени. Да искам да излезе абсолютната истина. За да стане това нещо, материали са иззети от тялото, пратени са в лаборатория в София, в Военно-медицинска академия. Повтарям, не в Русе. В София, в Военно-медицинска академия. Това технологично време отнема около седмица, така че до края на другата седмица ще бъде приключен протокола и цялата истина, каквато и да е тя, ще бъде поднесена. Истината искам да излезе, защото не искам да оставя и капка съмнение в вас, че ние прикриваме нищо. Момент. Отговорността се поема тогава, когато се установи каква е истината. А тази истина кога ще излезе? Обясних. Материала си... Да попитам нещо, може ли? Да попитам нещо. До момента има ли някой арестуван? За какво да има арестуван? За виновен, за който и... А как се установява вина? За господина пред вас, преди 2 години почина. Има ли някакъв резултат? Да, има резултат. Белодробна тромбоемболия, внезапна смърт. Някой е арестуван? Хора, Някой има ли затвора за господина случая? Вижте, само обяснявам. За подозреници също могат да бъдат арестувани, докато се докаже. Обяснявам. Могат да бъдат арестувани. Казах нещо. Сезирал съм прокуратурата. Които са извършили раждането, арестуват ги в ареста. Тя си е родила нормално, родилката. Защо да ги арестуват? Тя е родила нормално. Кой поставил тия ампули? Хора, нека... Искате ли истината? Истината няма да стане нищо. Нека тогава да дадем шанс на органите да работят нормално. Нищо няма да станете. Вашата истина е тук. Сега ви казвам, нищо няма да стане. Нищо няма да стане. Искаш ли разговор? Евентуално и с нас няма да стане нищо. Това е разговора.
Иначе ги режеки чери. Ние не търсиме диалог и да работиме по истината, ние търсиме конфликт в момента. Хора, разберете, тук в момента, да ще има. Нека да видим кой е и има ли виновен, дали е тук или е в доболничната помощ. 23-та година къде е виновния? Няма виновен. Така, значи хора, много ви моля, успокойте се. Тук в момента за лошо или за хубаво се лекуват хора. Вие ги убивате, не ги лекувате, убивате ги. Тези американски... Защото в момента казах, ние не водим диалог, ние търсиме конфликт. Тези хора, смятате ли, че това е най-доброто място в момента да стоят тук? Никого не сте нападнали, защо го прибиха господина преди малко? И питам, защо чупихте вътре, защо крещите? Кой е чупил? Вчера лично съм разговарял с близките и съм обяснил всичко. Вчера лично съм... Нищо не съм излагал. Наказани няма да има никакви наказания. Ето ето до мене, Нищо, аз казвам сега. Нищо не направи. Приехте вие. Доктор Отговорни се търси, докато получили защо не са. Живееме в правова държава и има ред. Всичко, което... Реда са тези деца, останали сираци. Това е реда. Благодаря за разбирането. Питах се да бъда коректен. Смената защо не е задържана? Смената, който е израждала Габриела, защо един по един да са задържани да се разпитват, то иска да каже. Защо не ги разпитаха? Какво стана? Вие имате право един по един да ги питате. И той да каже, чакай аз да се изкажа. За какво като стане нещо, много бързо го дават в медиите. Значи, като почина с Нахами, нямаше никакви медии, докато дойдат колегите, медиите. Защо не ги поставихте? Нали да викат и медии да кажат, еди си родилка почина в град. На него. Чакайте малко, само да обясни на този. Чакайте, мълчете малко, Сега, искам само да кажа нещо последно и приключваме. Вчера, ако аз имах някакви притеснения, нямаше да поканя най-близките хора на Габриела при мен. Не спа. Защото аз отговарям за... Да, слагам я. Не спа, казах. Не спи, Искаме лекарите, които са били на смена, да бъдат отстранени до изясняването на случая. И да са разпитвани пред медиите. Отстранени ли са? Не бе така. Не са отстранени. Работят. Друго, виж, и ние ще се приберем, защото трябва да взема снаха си и да вари вече в мир. Значи, може ли... Аз искам другата седмица, когато излезе протокола, вие да ви го представя и тогава да говорим. Пред медиите може да се представя. Естествено, аз съм им обещал на тях. Аз съм обещал. Защо не са отстранени убийците на Маничко? Защо са на работа? Защото тук не е. Защо продължават да убиват? До кога? До кога? Вие какво търсите в момента? Конфликт ли? Не е конфликт. Какво търсите? Боли, две деца са останали. Какво търсите в момента? Търси виновен. Ама ние всички търсим. Ама ние правим всички това в момента. Къде? Ако бяхте го направили, което бяхте, Мила госпожо, повтарям, живееме в правова държава и нямаме право да обвиняваме някой. Мафиотска държава! Каква правова държава? На мен ми е чудно дежурната смена, дето Габриела е израждала. Защо ли са разпитани? Нямате ли право да ги разпитвате? Не ви отърва, заради това изправите се. Не, на мен всичко ми отърва. Не ви отърва. Дежурната смена трябваше да се благодаря на всички, пожелавам ви лек ден. Моля ви, нека да оставиме хората да работят, защото тук лекуваме болни. Много ви моля, оставете хората, имаме болни и тези... Вашата работа ще вари, ама нашето дете ще вари на гроба. Мислете за тези, които са тук. Какво да мислите за тях? Не за лекарите, за болните мислете. За болните мислите. Вие сте търговци на хора. Нека да видим Господине! Мислиме. Добре. Истински лекар. Истински лекар. Ще ти дам спокойно.
Айде да се вари. Трябва да стане, те следващия път, че си картати. И ще направя всичко възможно истината да излезе наяве. Вярвайте ми. Не случайно съм сезирал прокуратурата. Днеска идва органа на министъра. Всичко, което е като независими институции в България, ще бъде тук. Ще бъде тук. Следя процесите още от събота. Всичко, което трябва да бъде направено за прозрачно, ще бъде направено и ще имате истина. Вярва си ми, поел съм ангажимент към... Поел съм ангажимент вчера към... Още случаи. Разбира се. Давай, можем. Кой каза? Няма никой! Те са за добийците! Трети се свърши. Това е лесно към едно също се ги наборим.